Диво сърце, наистина ли съществуваш? Ани, ще дойдеш ли, моля? Идвам! Представи си, че се местиш в нищото. Мразя това място. Намери си място, има свободно до Лоренц. Знам, Ани, не е лесно. Ново училище, нов дом, но не се паникьосвай. Не питай. Беше страхотно. Много ми харесва тук. А родителите ти са супер странни. Кога ще получа коня си? Какво? Каза, че ако се преместим, ще получа кон. Казахме, че ако разсадникът потръгне, ще получиш кон. И точно когато най-малко очакваш, голямата ти мечта се сбъдва. Диво сърце, ти наистина си диво сърце. Искаш ли да те пояздя? Аз яздя! Вижте всички! Аз яздя кон! Това истински диви коне ли са? Конете имат собственик, графът на Мерфелд. Той е оградил огромна територия за тях, но понякога някои избягват или бягат от крадци на коне. Трябва да си тръгнеш. Диво сърце, див кон и не можеш просто да го затвориш. Диво сърце. Съжалявам, изгубих се. В Грейт Хотендорф? Да, в Грейт Хотендорф. Само в кината от 21 август. Разпространява Александра Филмс.